Здравейте, колеги! Аз се казвам Марияна Рухова и съм представител на авторския колектив на учебника по математика за втори клас на издателство Бит и техника. Нашият екип създаде един иновативен учебник, който предлага на учениците разнообразни и интересни практически и творчески задачи, които им позволяват да контролират своето учене, да поставят цели и да следват реализирането им. В учебника е спазено процентното съотношение, изискуемо по новата учебна програма, между уроци за нови знания, за затвърдяване и обобщение и за диагностика на входно, междинно и изходно ниво. Всеки урок е разположен на една или две пълни страници, съдържащи определени означения за основните дейности в урока. Видовете уроци са цветово разграничени. За нови знания в зелено, за затвърдяване в синьо, обобщение тъмно-лилаво, проекти светло-лилаво, блиц турнири жълто и часовете за диагностика оранжево. В учебника сме включили страници с допълнителни задачи за математическа тренировка за по-несигурните ученици и задачи за олимпийци, предназначени за ученици с по-голям интерес към математиката. По-надолу следват знаците за дейностите, като към основните сме добавили и работа по двойки и екипна работа, и за математическа дискусия. В уроците са включени 4 типа задачи: тренировъчни, с повишена трудност, творчески и логически задачи, като последните са отбелязани с коронка. Всички дейности са насочени към основната и главна цел на учебника – да осъществи напълно реализирането на математическите компетентности като очаквани резултати от обучението. Автори са доцент Таня Вълкова, преподавател в Шуменския университет и Департамента за информация, квалификация и продължаващо обучение Варна, и колектив от начални учители Марияна Рухова, Даринка Стоянова, Дочка Димитрова, Иваничка Димитрова, Веселина Дамаскова, Цанка Лазарова. Учители с дългогодишен опит и висока квалификация, автори на учебници и учебни помагала. Учебният комплект включва учебник и 3 учебни тетрадки, книга за учителя, електронен учебник и табла. Какво съдържа учебникът? Учебникът съдържа 112 теми, разпределени в 4 области на компетентности в уроци за нови знания, затвърдяване, обобщение, уча играя блиц турнир, светът на математиката, проекти и допълнителни задачи в математическа тренировка и задачи за олимпийци. В уроците за нови знания въвеждащите задачи са под формата на математическа дискусия, с която се решава проблемна ситуация, свързана с изясняване на новото знание. Дискусията се води от героите на учебника по забавен и харесван от учениците начин, като комикси, които предизвикват и тяхното включване в дебата. В темите за събиране и изваждане с помощта на илюстрацията се онагледява по подходящ начин последователността от стъпки за решаване на дадена задача. За целта предлагаме приложенията в учебна тетрадка номер 1. Така учениците имат възможност, освен чрез дискусия, въз основа на дейностния подход, по практически начин да стигнат до търсени математически изводи. Така се усвоява алгоритъмът за събиране и изваждане на числата до 100. Всяка математическа дискусия се предхожда от задачи, подготвящи ученика за новото знание. Те са представени в синьо облаче и са обозначени със знак облаче. Новото знание се синтезира в жълтото поле на страницата с основния ни герой – тигърчето.
Обръщаме специално внимание на устното смятане. Показваме различни варианти, които дават избор на детето да използва най-удобния за него. Особено място сме отделили и за усвояване на умения за разграничаване на начините за решаване на задача от начините на записването й. В частта за умножение и деление, в уроците за нови знания подходът е същия като при събиране и изваждане. Новото, което въвеждаме при умножение и деление, е квадратната рамка, която улеснява учениците в заучаване на таблиците за умножение. Децата имат възможност да попълват тази рамка в учебната тетрадка и да откриват зависимостите на компонентите при действие умножение. Към онагледяване и практическа дейност е насочено приложение 1. Всичко това спомага за разбиране на механизма за съставяне на таблиците за умножение и намиране на различни похвати за изчисляване на таблични произведения. При действие деление обръщаме по-голямо внимание на деление на равни части и деление по съдържание. Компонентите на делението са изяснени освен чрез илюстрации, още и схематично. За затвърдяване и обобщаване на знанията сме предложили множество от разнообразни и интересни задачи с тренировъчен, игрови и творчески характер. Специално място отделяме и на логическите задачи, обозначени отново с коронка, както в първи клас. Усилията ни бяха насочени към продължаване на развитието на умението на учениците да измерват дължина на отсечка, като това умение се обогатява с намиране на обиколка на триъгълник, квадрат и правоъгълник. Предоставяме достатъчно задачи, които формират умения за чертане на геометрични фигури в квадратна мрежа и тяхното именуване с букви от латинската азбука. Предвидели сме специални упражнения за решаване на задачи с новите мерни единици – метър, дециметър, минута. За практическа работа са изработени приложения 2 и 3, поместени в учебна тетрадка 1. В частта за компетентности, моделиране, учебникът дава възможност за усвояване на умения за моделиране на прости текстови задачи и съставни текстови задачи с до 2 пресмятания, моделиране с числови изрази, използване на информация, представена в табличен и схематичен вид, и съставяне на текстови задачи по илюстрация и числов израз. Наред с това учениците се научават да правят и съкратен запис на задача. Новото, с което те ще се запознаят, е план за решаване на задача, представен чрез схема на решение, показваща последователността на действията, които трябва да се изпълнят, за да се реши задачата. Уроците за самопроверка и самооценка са разработени в учебника като блиц турнири и спомагат за затвърдяването на знанията, подлежащи на проверка. Това са уроци за по-голяма бързина и експедитивност на изпълнение на задачите. Те са разработени като игра в електронния учебник и могат да се използват за групова работа. Класът събира точки за героите в играта. Тестовете за самопроверка и самооценка и диагностика са поместени в учебните тетрадки и са придружени с карта за оценка и критерии за оценяване. Предвидени са дейности по 2 проекта – Пентамино и Любими животни, предназначени за индивидуална и екипна работа, която продължава от учебника в учебните тетрадки по определени стъпки до получаване на завършен продукт. В учебника са заложени дейности, подготвящи учениците за индивидуална работа по проектите. При входящи и междинни нива сме предвидели в учебника уроци с научна насоченост в света на математиката. С тях учениците обогатяват знанията си и свързват наученото с много житейски ситуации.
а в тетрадките са приложени тестове за входящи, междинни и изходящи нива. 7 от уроците за обобщение са обозначени като уча и играя, с подчертано игрови и практически характер. Включени са задачи и игри, обединени в различни теми: народно творчество, магазин, разчитам таблици и други. Учебникът включва и допълнителни задачи с диференцирана сложност, които всеки ученик под ръководството на учителя може да решава съобразно нивото си на подготвеност. Това са задачите в математическа тренировка и задачи за олимпийци, предназначени за диференцирана работа. Всичко изучено във втори клас фигурира схематично с най-важни правила и свойства, изучени през годината в края на учебника. Книгата за учителя съдържа представяне на учебния комплект и методически насоки за работа. Всеки урок е с формулирани цели, компетентности, нови понятия и указания за ход на урока. Книгата за учителя съдържа и тестове за самопроверка и диагностика в 2 варианта с критерии за оценяване, дидактически игри, приложими към уроците и тематично разпределение на учебния материал за втори клас. Издателство Бит и техника ви предлага един иновативен, съвременен, с интересен замисъл учебник, който дава чудесни възможности за самостоятелно учене, критическо мислене и творческа дейност. Гарантираме, че с нашия учебник всеки второкласник ще достигне максимално ниво на успеваемост при усвояването на математически знания и умения. Благодарим ви за вниманието.